По-малко от 24 часа, адреналина съм сигурен, че отстъпил място на разума. Съмнявахте ли се, че Литек ще изпусне тая година титлата, както му се случваше напоследък? Вие лично. И до кога, ако сте се съмнявали? Не, аз лично бях уверен в възможността на отбора. Знаех, че те се готвят изключително така старателно и професионално. Знаех, че има едно постоянство в техните изяви. Начина, по който провеждахме и провеждаме тренировъчния цикъл, не се е променил, откакто аз и екипа ми сме поели отбора. Така че ние само трябваше да затвърдиме постигнато до сега. Изненадващо за запалянките на Локомотив Пловдив, не разбира се и за футболната ни общественост. Вчера по категоричен начин подпечатахте вече и формално титлата си. Какво казахте на момчетата след края на този матч? Казах им едно голямо благодаря, защото те наистина заслужават това, за всички така приятни емоции, които са ни доставили на мен като треньор, на цялото треньорско ръководство, на собственика на клуба, господин Ганчев, на останалите ръководители, на феновете най-вече, на тях самите, защото наистина това е едно много трудно така начинание да можеш да понесеш напрежение в един много дълъг период от време. В сряда е финал за Купата на България, т.е. си играе в Ловеч. С оглед на така слабо представилите се, особено през пролета, имам преди ЦСКА, пък и Левски, един така сезон, който е много противоречив. Не ви ли хваща яд, че Литекс не играе и на финал за този престижен наш турнир? Нашето желание беше да продължиме да се състезаваме на двата фронта, но за съжаление не винаги има така позитивни резултати. В случая ние отпаднахме за купата и продължихме за първенството. Съсредоточихме се там и го спечелихме. Така много и от футболните анализатори, и от клубни ръководители, особено от тези отбори, които преди малко споменах, че техното представяне беше доста така разнопосочно, имам предвид Левски и ЦСКА, оправдаваха слабите си изяви с това, че отбора им през есента участвал в групите на Лига Европа. Вие казахте, че Литекс има потенциала да участва на два фронта. Това само от куртоазия ли го твърдите или сте убеден, че е така? Щом съм го казал, така е наистина. Аз съм много директен човек и вие ме познавате вече така добре. Което съм споменал пред вас като изявление, тези неща са потвърдени с факти. И наистина за мен лично като треньор е удоволствие да работя с 20 равностойни футболисти. Сред които има и много млади момчета, които показаха, че имат място в отбора, беше им гласувано доверие, но наистина заслугата за това първо място има абсолютно всеки един футболист, който е в отбора. Всички без изключение дадоха своя принос, своя дан, така да се каже, в спечелването на шампионската титла. Наистина, ако бяхме продължили и за купата, ние нямаше да пестиме сили, нямаше да пестиме енергия. Отбора беше много добре подготвен, особено през зимната подготовка, да може да участва както трябва, с пълни сили и на двата фронта. Тогава задавам ви тези въпроси, господин Червенков, тъй като вие освен в България сте работили в Шотландия и в Прибалтийската република. Защо някои ваши колеги продължават да твърдят, последният, който го каза, мисля, че беше Велислав Вуцов, и то съвсем наскоро тук, преди по-малко от седмица, българските отбори, кой каквото ще да ми говори, не могат да играят на такъв сгъстен цикъл. Какво ядат, какво взимат, яденето, какво взимат допълнително играчите на острова и други нации, че те издържат на този цикъл сряда, събота, а ние не можем? Аз ще отговоря по друг начин. Първо не искам да коментирам, колеги. Да са живи и здрави, желая ви успех на всички. Пак повтарям, България има добри треньори.
Не се съмнявайте. Мога пак да ви припомня някои факти. Цикъла сряда-събота, есенния полусезон. Литек спечели почти всички точки срещу преките конкуренти за титлата. Това са факти, нали така? През пролетния сезон, когато пак имаше съмнение, ние също взехме достатъчно точки от преките ни конкуренти в този цикъл. Това означава само едно, че даден отбор е готов да играе в този цикъл, без да има никакви оплаквания, без да има някакви забележки към каквото и да е, просто си е вършил работата. Мисля, че е така, мое скромно мнение. Загубихме от ССК в този гъстен цикъл 2 минути преди края на матча. Но това е футбол. Но успяхме да спечелиме оптимален брой точки срещу останалите. Въпреки всичко, Литекс продължава да играе силно срещу силните и слабо срещу така отборите от групата под частицата. На какво го отдавате? На какво отдавате вие лично тези слаби игри? Тук ще дам пример. Така стряскащата загуба в Благоевград. То не беше в Благоевград, беше Кюстендил. От Пирин Благоевград. Значи като резултат ние бяхме победени, но като игра мога да твърдя, че ние играхме по-добре от отбора на Пирин Благоевград, които чрез контратаки успяха да ни отбележат голове. Но през цялото време на среща ние бяхме доминиращи отбор. Но изненади се получават и затова пак се връщаме към една тема, която така е в пространството. Значи първенството е интересно. Значи има равностойни отбори и всеки може да победи всеки. Въпросът е до нагласа, до теренни условия, до мотивация, до влагане, до професионализъм. Много фактори, които влияят. Вие знаете също и другия фактор, който не коментирам, съдейството. Така че много неща са. И това, че ние сме допуснали загуба от Пирин, също не е фатално. Това беше един преломен момент в нашия отбор, да се събереме, да видиме точно къде допускаме грешки, да анализираме някои неща, за да може отбора да продължи да върви възходящо нагоре.